Днес в деня на отворените врати ние започнахме с ателие за такане на колани и на шнурчета на кори. Една традиционна старинна техника, която една група ентусиазирани жени от групата Седянка показаха на децата. В момента тече обучение по народни танци на входа на етнографския музей. Малко по-късно ще има едно ателие за разучаване на обредни песни за най-важните празници. И след това в 4 часа ще има филм, посветен на бистришките баби, а в 5 часа те самите ще пеят наживо в залите на музея. Тук само да кажа, че бистришките баби са първото вписване в листата на ЮНЕСКО, световната листа за нематериално културно наследство. Вече има 4 такива, но това е първото вписване, което успяха да направят моите колеги, експертите от Института за етнология и фолклористика. Тази година е юбилейна за Националния етнографски музей. Навършват се 110 години от откриването на музея, един от първите на Балканите, между другото. И юбилеят е двоен, защото празнуваме 170-та годишна от рождението на първия директор на музея, големия български етнограф Димитър Маринов. Ето защо с моите колеги от Института за етнология и фолклористика с етнографски музей при БАН решихме да направим Дни на културното наследство между Петковден и Димитровден, като представим на широката общественост и от една страна богатството на Националния етнографски музей, традициите, които са съхранени тук, и от друга страна работата на българските етнографи и фолклористи, именно за опазване на тази традиция, на ценностите, на всичко това, което ние наричаме българско културно-историческо наследство. И за това в тази юбилейна годишнина, на която е посветен и този ден на отворените врати днес, ние решихме да започнем една кампания за набиране на средства с идеята да направим един образователен център в Националния етнографски музей, който образователен център да бъде целогодишен, постоянно действащ, място, където нашите деца да могат да се докоснат до традицията на българите, да видят това, което техните баби, дядовци са правили, да се запознаят отблизо с този дух, който е крепял българския народ през вековете. Тоест, това да не е само днес в деня на отворените врати, а това да бъде целогодишно. Колко пари са нужни за това нещо и защо държавата не ви помага? Сега, държавата каквото може, вероятно прави, но ние искаме това нещо да бъде рамките на една кампания, която подехме да възстановим Националния етнографски музей, да възродим Националния етнографски музей, което е под патронажа на президента на републиката. Всъщност, по-далечната цел е през 2018-та в залите на Националния етнографски музей ние да направим постоянна етнографска експозиция, представителна за цяла България, каквато от десетилетия в България страната няма. По региони, вероятно. И която да представя и регионите, и общностите, които живеят в България, и българските общности в чужбина. Нещо, с което ние да можем тогава, когато България стане председател на Европейския съюз през 2018 година, а София се превърне в столица на Обединена Европа, ние да можем да представим това, което имаме като културно-историческо наследство. Но първата ни по-непосредствена цел е да изградим този образователен център тук в залите на музея, като си представете, че ще има едно гранчарско колело, където децата да могат да си направят съответните съдове, ще има една пещ за печене на обредни хлябове, ще има стан, на който да могат да тъкат. Тоест всичкото това, което всъщност някъде сме загубили, вероятно, през годините. За начало на нас ни трябват 50 000 лева, които да можем да съберем с дарители, с DMS-а, който нека да го анонсирам, че на DMS 17777, когато напишете на латиница с главни букви DMS разстояние музей, 1 лев струва SMS-а, който ще получи съответно сметката, но това е вашия принос, уважаеми съграждани, за това
да се изгради такъв образователен център, където нашите деца да могат да идват всеки ден. Днес, в деня на отворените врати, ние започнахме с ателие за такане на колани и на шнурчета на кори, една традиционна старинна техника, която така една група ентусиазирани жени от групата Седянка показаха на децата. В момента тече обучение по народни танци на входа на етнографския музей. Малко по-късно ще има едно ателие за разучаване на обредни песни за най-важните празници. И след това в 4 часа ще има филм, посветен на бистришките баби, а в 5 часа те самите ще пеят наживо в залите на музея. Тук само да кажа, че бистришките баби са първото вписване в листата на ЮНЕСКО, световната листа за нематериално културно наследство. Вече има 4 такива, но това е първото вписване, което успяха да направят моите колеги, експертите от Института за етнология и фолклористика. Ще направим, да. Аз мисля горе да я направя в зала 19, но мисля, че тук е...